Във всяка къща понякога се налагат корекции на дрехи, пердета и други, обаче съвсем ненужно е да разполагате с огромни, тромави и заемащи голямо място шевни машини, а шиенето на ръка е подходящо само в някои случаи. Идеалното решение е портативна шевна машина Handy Stitch. Тя е компактна, може да я държите само с една ръка. Лесна за пренасене и изключително ефективна. Може да я носите навсякъде с вас, по време на почивка, лятна ваканция, командировки и изобщо където имате нужда от нея. Шевната машина не се нуждае от електрическо захранване, тъй като работи на батерии. Няма дълги кабели, няма търсене на контакти, нуждаете се само от 4 броя батерии АА. Handy Stitch е подходяща за домашна употреба и се справя успешно с малки задачи – шиенето на финни до средно дебели тъкани. В комплекта получавате портативна шевна машина, игли и макари с конци. Купи, не се чуди, само сега на промо цена.